Здравейте! Ако сте гледали предното ни видео, в което приготвяме рамен, значи знаете, че днешната тема ще бъде гьозата. Гьозата са малки хапки, които се правят от паста, пълни са с най-различни зеленчуци, месо, поднасят се с сос и са нещо ужасно вкусно. Оставете за да видите нашия вариант на гьоза. Започваме с 150 грама кайма. Моята кайма е смес. Към нея добавяме половин супена лъжица олио от сусам. След това ни трябва една супена лъжица мирин. Една супена лъжица соев сос. Ако използвате някакъв твърд или тъмън или много солен соев сос, трябва да сложите половина лъжица. Трябва ни и половин супена лъжица саке. Тъй като нямам саке, ще използвам полусладко вино. И накрая трябва да сложите половин супена лъжица рибен сос. Може също така ойстър сос да сложите, щипка сол и малко черен пипер. Това е, разбъркваме добре каймата, за да се смеси с течността. Каймата трябва да поеме цялата течност, която направихме, защото това е вкусяло. Започваме да приготвяме зеленчуците. Ще ни трябва една много малка глава лук, нарязана съвсем ситно. Добре е, ако имате възможност да използвате бял лук, но за съжаление аз нямам вкъщи. Това са приблизително 2 супени лъжици лук. Слагаме ги в сместа. Ще ни трябва и един пресен чесън. И по-точно зелената му част. Или аз ще сложа 2, защото не слагам бялата част. Режеме също максимално финно, колкото може по-финно. Отново го слагаме в купата. Следващата съставка е зеле. Аз ще използвам китайско зеле. 100 грама зеле са приблизително една чайна чаша. Режем първо на ивички. И след това китайското зеле е по-крехко, по-лесно и по-бързо се сготвя. Но ако използвате българско зеле и особено ако е пролетно, няма никаква разлика, така че може да използвате всяко зеле. Добавяме го в сместа. Сега трябва да пресовате една скилитка чесън, голяма, или аз сложих 2 по-малки, защото нямах една голяма. Приблизително около една чайна лъжица джинджифил трябва да настръжим вътре. Използвайте някое ситно ренде. Сега трябва добре да объркаме тази смес и да добавим една супена лъжица нишесте. Ще използвам царевично нишесте, но може да използвате и картофено нишесте, няма значение. Обърквате добре, завивате с фолио, оставате за 30 минути да преседи и да се смесят всички вкусове. Вземете една дъска или тавичка и я поръсете с някакво нишесте. Аз използвам в момента царевично нишесте. Тук ще слагаме готовите. Това е сместа, която вече е преседяла. Ви трябва и една чаша с вода, за да мокрите ръцете си. Гьози корите се продават замразени и някой път се получава така, че залепват една за друга. Затова трябва задължително да ги размразявате бавно и внимателно, за да не се късат. Задължително ги покривайте с кърпа, не ги оставите на външната температура. Залагаме една лъжичка от сместа в кората. По края трябва да намажем с вода. И сега трябва да я затворим. Опитвайте се да направите традиционните плисета. Ето по този начин. И да затворите плънката вътре. Трябва да сте доста внимателни. Наслагайте много плънка, защото ще излиза. И по същия начин държите едната кора изправена, а другата се опитвате да я превърнете в малко плисе, което да залепне за първата част. Сложете един тиган на омарен котлон. Добавете малко сусамово олио на дъното му. Може би една супена лъжица някъде. Подредете нашите гьози. Колкото повече време имате да ги подготвите, толкова по-красиви ще ви бъдат. Оставяме ги да се запекат леко отдолу и след това ще добавим малко вода и ще затворим с капак. Другите трябва да се покрити с кърпа, за да не изсъхват. Аз добавям вода горе-долу до средата на самата паста и слагам капак. Намалявам котлона и ги оставям да се задушават. Когато станат само на
маслото, което ставихме и са прозрачни, както в момента. Значи са напълно готови. За да приготвим соса, ще сложим 2 супени лъжици соев сос, 1 супена лъжица оцет, аз ще използвам балсамико, олио, което е от сусам, половин лъжица. Ние много обичаме лютото, затова ще сложа лют червен пипер отгоре. Нашата гьоза е готова и ако можете да съчетаете с рамен, ще бъде още по-перфектно всичко. Сервира се докато е топла, това е Витала Минут. Бях малко набрежна и не ми си получиха съвсем съвършени гьозите, но по вкусът им е просто невероятен. Пастата е нежна, плунката вътре е изключително вкусна. Въобще комбинацията е невероятна. Можете да ги приготвите освен по начина, по който ви показах, също така може да ги направите просто на пара. Пак става много вкусно. Надяваме се, че рецептата ви е харесала. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото имаме още много азиатски рецепти за споделяне. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукола.